Да, естествено, че съм щастлив. Мисля, че е крачка напред в моята кариера и се радвам, че подписахме с договор с Левски. Надявам се да помогна на отбора и да се косим на отбора. Кога ще започнеш тренировки с отбора, който се направи подготовка? Още днес. Още днес като трябва да правя. Имаше ли предложение от чужбина? Говореше се, че изчакваш, че имаш други варианти. Каква е ситуацията? Искам да коментирам вече с футболист Левски, за което съм много се радвам. Съм щастлив, правя една голяма крачка напред в кариерата ни и все пак Левски е най-добрият отбор в България. Бързо ли протекоха преговорите? Да, без проблем. Какво мислиш за конкуренцията в Левски, макар сега отбора е доста подмладен, с много напуснали футболисти? Еми, все пак е Левски. Конкуренцията винаги там е голяма. Надявам се с препора, ще дам всичко от себе си, за да игра. Притесняваш ли се от факта, че все пак тук очакванията са по-високи, отколкото в предишния ти клуб? Не, се притеснявам. Нямам притеснения, имам се самочувствие, че съм добър футболист и се надявам да се наложа в Левски, колко се може по-бързо. Беше в националния отбор, смяташ ли, че Левски може пак да те върне там? Да, надявам се наистина да се върне в националния отбор отново, да покаже там добри игри и това е. С Пепе Мурс имал си разговор или само с Георги Иванов сте разговарял? И с двамата съм имал разговор.